И здравейте хора, аз съм Галин Иванов и както сте прочели заглавието на видеото, да, ще спирам поредицата, която коментирам там мячката, какви неща ми прави на работа и тем подобните. Сигурно в момента се питате защо, нали, защо като цяло изтрих онова видео, което там, нали, защитавах един вид пред нея. Ами изтрих го, защото има много голям шанс да ми направят проблем заради това нещо, нали. Другите три видеа са окей, нали, нищо не е казвам толкова лошо за нея, нали, но специално в това, което беше изтрито, снимам хората, нали, там, които са в райския кът. Като цяло показвам доста неща, които не трябва да показвам, включително и класния ми ръководител, така че да, разбирате защо го изтрих. Не по, нали, те да са ме накарали да го изтрия, просто по мое собствено желание го изтрих. И ако се чуете защо смъркам така, просто защото съм настинал, не знам, настинка леко е. Но да, изтрих видеото, защото просто да не ми направят проблем за това нещо. Няма какво да коментирам. Също така, сега един интересен факт по-точно, за това всичко, което се случи, да го асимилираме по някакъв начин. Значи, накратко, тя ми правила проблеми, сега чуйте много внимателно защо. Правил ми проблеми, защото не съм се зачитал, не съм се почиствал шубера, в смисъл тия там, нали, земята, не съм се почиствал до коша, къдете, за някакви елементарни малки неща тръгна да прави такива големи проблеми и такива заплахи да ръси към мене, което според мен не е редно. Не знам, пишете в коментарите дали това е редно от нейна страна, това го казвам, нали. Но аз лично не мисля, че по някакъв начин съм заслужил такова отношение от нея, специално. Да, просто реших да направя това видео, да ви информирам, нали, защо и беше изтрито видеото, нали, най-новото, което бях качил там, което ви бях обещал, нали, но после го изтрих. И като цяло за самия спор с самата мячка, вече всичко разбрах, нали, просто мрънкава за някакви нейни неща, някакви простоти. И да, така че да знаете защо няма да има видеа, или ако ще има видеа, ще ви показвам сигурно как минава работния ми ден, нещо такова, нали, но специално за мячката няма да коментирам, защото може наистина, нали, шегата на страна, но наистина може да направят някакъв проблем. Не че първия път, като го казах, беше на шега, но все пак, нали, ако ви е станало смешно по някакъв начин и, нали, си го мислите, че се шегувам, в момента не се шегувам, наистина могат да ми направят проблем за това нещо, защото ако не знаете, снимате ли чужди лица, без те да имат съгласието ви да го качвате в интернет, проблем за вас, защото може да ви свалят видеото, може да стане абсолютно всичко, особено, нали, ако тези хора, които сте снимали, влезнат в канала ви и гледат видеото и видят, че са участвали без тяхно съгласие и, нали, самото видео реално е качено без тяхно съгласие. В случая, в това видео, което бях изтрил, снимах класния ми ръководител, мисля, че няколко там служители, които бяха нали, като влизаш от входа, там на бара, барманите бях снимал, някой от тях. И да, накратко, доста хора снимах, за които могат да ми направят проблем, пак го казвам. И сега да не си мислите, че няма да има видеа. Спокойно ще има видеа, но няма да бъда точно на тази тематика, да говоря за мячката, какво прави, какво ги върши. Ако ще говоря за нея, просто ако се случи евентуално някакъв проблем много голям, при такива ситуации мога да направя видео за нея отново, но не гарантирам, не обещавам нищо. Да, надявам се, нали, видеото все пак да ви е харесало, което така му оставите по едно лайкче в подкрепа. Може да се абонирате за канала, защото сме много близко до 250, буквално 2 абоната, гайз, 2 абоната, не знам. Пратете на ваши приятели да се абонират, защото станаха супер малко абонати. На 250 очаква ви нещо много грандиозно, не точно толкова грандиозно, но, нали, интересно ще е същото време. Така че абонирайте се за канала, напълно безплатно е и ще ви е забавно, в смисъл видеята са забавни, нищо не губите, така че абонирайте се за канала още сега.
Ако не сте, нали, не изнудвам никога да се абонира, не си го мисли това нещо. Не съм като Анди Студио да насилва хората. Абонирай се, нали, абонирай се за канала. Не се прави така. Който иска се абонира, който не иска, хваща си пътя и си заминава, смисъл. Нали. И да, хора, мятам до тук да приключвам видеото. Не мисля, че има какво повече да кажа по тази тема. И да, чао от мен.